Здравейте! Сега ще направим един кратък анбоксинг на неща, които пристигнаха от Тему. Пчеларски инвентар. Пристигнаха в ето това пакетче. Приготвил съм си тук и едни приспособления. Нека да видим какво дойде. Стикерчета, четка за пчели, още едни стикерчета, везничка за измерване на разни течности прецизно, примерно за оксалова киселина специално я взех тая, като правя разтвор, щипка такава за хващане на майка, тук едни пак за боядисване, клещ или сковили се нарича за хващане на рамки, едно ключодържателче, още едни такива неща, стойки за рамки, номерца за кошерите, не знам дали ще върши работа. И това е още едно ключодържателче. Така, и почваме с стойките. Отварям ги от тук. Ето ги. На пръв поглед изработени са от едно парче ламарина. Малко е мека, обаче може би ще вършат работа. Ако не са много рамките, на които се слагат, ще свършат работа. Това са такива за боядисване на кошери. Различни видове. Могат да се пробват. Прилича малко на муха, между другото. Деловички. Не са лоши. От такъв материал са фолио някакво. Тази щипчета. Нищо особено, пластмасова щипка. Доста аланкатна. Така, номерцата за кошерите от 1 до 50 са. Пластмасови и не са много големи, колкото монета от 2 лева са общо взето. Стават, не са идеални. Тук още разни стикерчета. Be the change. Четката беше някъде около 8 лева. С дървена дръжка. Доста добра, между другото, смисъл. Фин е косама. Клещите
закачаме рамки. Метални, увити са в бабъл фолио. И в турбичка. Не съм много топ, честно казано. Пружината е доста стегната, но са доста паланкатни. И самата захватка не е много удобна тук дръжката. Това нещо трябва да се стегне тук, защото иначе ще се разглобят. Иначе вършат работа, ама май не са много окей. Това е същото. Няма да отваряме стикерчета. Различни. И това е везна прецизна. Тук, за да я проверим, съм си приготвил едно автомобилче. Измерил съм го на кантара на Kaufland. Тежи 72 грама. Така. Има си батерийки. Везната. Слагам, включвам. Така, 0 грама показва. Ето го, 72 грама е автомобилчето. Слагаме го. 71,55 мисля, че е точна. Може да ми се вярва. Да. Супер. И това е общо взето. Май от всичките най-добре е везната. Всичко друго е средно качество. И четката е окей.